Тази Мариана, голяма сладурана. Тази Мариана, белата е голяма. Петък 13 е моя ден, виждам и ги вдигам, погледи събирам. Цаки, цаки, цак, разбива акция, утре в Инстаграм нова сензация. Петък 13 е моя ден, виждам и ги вдигам, погледи събирам. Цаки, цаки, цак, разбива акция, утре в Инстаграм нова сензация. Лягам и се слагам райбера, някой ми пише на вайбера: хайде милост нас на купон, да изхарчим 1 милион. Лягам и се слагам райбера, някой ми пише на вайбера: хайде милост нас на купон, да изхарчим 1 милион. Петък 13 е моя ден, влизам и ги вдигам, погледи събирам. Цаки, цаки, цак, разбива